И тук идва компонента хибридна война. Така. Много спорове съм имал. Не само аз и моите колеги. Общо взето на експертите им трудно да обясняват на политици какво означава хибридна война и защо тя се счита от НАТО за част от воденето на военни действия. Нас ни гледат няколко български политици, но са готини. Някой може би не гледат някои, които не са готини, не знам. Нали, като казвам политици, имам пред генерално, защото има доста хора, които са наясно с това. Първо, НАТО и европейските щабове категорично приемат хибридната война за част от воденето на военни действия. Не е случайно, защото хибридната война като концепция е измислена в Съветския съюз. Тя е измислена от Евгений Меснер, който е бивш офицер и идеолог на тази идея за воюването в така наречената сива зона. Това е журналистически термин, който се наложи покрай Вагнер. Воюването в сивата зона или така наречените бунтовнически войни, според Меснер, това е концепция от 60-те години, която той развива на базата на опита от Корейската война и от предишни големи конфликти, в които, включително на Балканите, които, например, Руската империя подпомага славянските комитети на Балканите. Вкарват се руски офицери, които претендират, че са местни българи, сърби и така нататък. Обучават се тюркски народи, които да разпространят антиосманска, например, пропаганда по време на Кримската война и така нататък и така нататък. Целият този опит Меснер смята, че трябва да се прилага в модерно време. По това време Съветски съюз го прилага много успешно в Афганистан 79-та, но моделът е тестван, този от 79-та е тестван 50 години по-рано, 29-та, при една друга интервенция на новата болшевишка държава в Афганистан. Тогава и 29-та, и 79-та Съветски съюз прилага хибридни действия. Те са хибридни, защото предполагат използване на всякакви методи. От бунтовнически армии до политически партии, които подклаждат определено настроение. От бунтовници през медии, през намеса в политиката. Точно така. В днешно време и киберпространство, което е изключително важно за Руска федерация и Китай. Видяхме Румъния. Да. Какво се случи за една бройка? Сега с и 29 и 79-та много е показателно как започват интервенциите. Те 79-та е особено видим и най-много информация. Една година по-рано се подготвя интервенцията с обучение на така наречените мюсюлмански батальони в Съветската армия, които са внедрени в тогавашната афганистанска армия. Те претендират, че те говорят местния език, но са съветски войници. С униформи на афганистанската армия и започват малко по малко вкарване на радиостанции, които разпространяват съветската гледна точка на местен език. Това, което виждаме днес с многобройните сайтове на местни езици. Това, което после правят, саботажни действия. Някоя линия се взривява, пощенски служби, водоснабдяване. Имаме същите проблеми в момента и с целия Европейски съюз. Да не споменаме, например, колко компании за такива, забравих името, като Еконт и DHL и така доставки. За доставки, те гърмяха в самолетите пакети, които сега мои колеги публикуваха наскоро едно разследване, много интересно между другото, което доказват ролята на руското военно разузнаване в снабдяването с тези пакети по самолети и складове. Тоест, една огромна мрежа, която действа само за саботаж. Това е единствената работа на тези хора. Този модел после се прилага в Сирия след 2015 и след 2014 в Украйна. Всички тези методи се тестват и в Мадагаскар. Например, политическата кампания за избори първо се тества в Мадагаскар, след това в Либия опитват с сина на Муамар Кадафи, обаче той е в затвора тогава и не успява тази кампания, но същите хора, които тогава са част от Вагнер, защото Вагнер има и политическа активност, те прилагат мадагаскарски модел в Европа. Подпомагане на приятелски партии, които започват да внедряват усещане, т.е. не е нужно те да са на власт. Най-важната цел на хибридните атаки е усещането за нестабилност и приближаващ хаос. Това струва най-малкото пари. Сега мои колеги от Алианс за Европа и още няколко
организации, базирани в Германия, изчислиха загубите за германската икономика следствие на хибридни атаки. Само на хибридни атаки. Тук не включваме дезинформацията. Тя е част от хибридните атаки. Без дезинформацията 300 милиарда евро загуби. Защото това влияе на търговията, на доверието в правителството, политическите трусове, които се предизвикват. Това е напълно достатъчно. Няма нужда руски танкове да са в Берлин. Изобщо даже няма нужда. Руснаците знаят, че няма да издържат директна конфронтация с Западна армия в момента, дори с толкова лошото състояние на германската армия. Достатъчно е да има разделение, което да докара, ако може, това ще е супер, някой политически играч, който да бъде проруски, да махне санкциите, да подпише нови договори за петрол и газ и така нататък. Това е напълно достатъчно. И примерите в България ги имаме доста. В България... Въпреки, че виж колко е интересно, според мен част от цялата тази хибридна война при нас тук е да ти кажат, да те успят и да ти кажат няма страшно, всичко е окей. Това е, няма повод за това паника. Това е част от Тоест обратното на хаос и паника, да, хаос и паника в държавата, но не гледайте към Русия, всичко е наред там, ние сме окей. Ние сме сейф. Но вижте Европа колко е гадна. Да, ма разпада се. Виж Европа колко е гадна. Но ето пак има усещане за нещо лошо, нещо става. Не, ние сме все още в най-стабилната част от този свят. Никой не трябва да си представя, че ще дойдат десантните кораби на Руска федерация във Варна и Бургас, ще дойдат войниците, може би някои се мечтае, че ще бъдат освободени с европейското иго. Ще ги посрещнат с цветя. Но такъв сценарий е невъзможен към момента, защото НАТО все пак е най-силният алианс в света. Да, ама не се държи като такъв. Това е политическата тема. Да, тоест, ако те разбираме, но само да ти кажа... успани сме отвънка малко. Хипнотизирани сме. За това казвам, че не трябва да подценяваме хибридните атаки, защото първо информационните операции често дезинформационните кампании са част от информационните операции за влияние на обществено мнение. Много често тези операции се изпълняват с държавно участие, защото се изисква, например, апаратура. Така речените бот ферми, изисква се най-малкото енергиен ресурс за такива ферми. В България има такива ферми, доказано е. Има и ботове, плаща си за това, не са скъпи и така нататък. Но по-големия проблем е дезинформацията, която буквално залива информационното поле, защото много малко хора в България гледат, например, телевизия или радио да слушат. Повечето се информират онлайн през YouTube, TikTok и така нататък. Телеграм все повече. Когато изследвахме последните 2 години клъстъри на канали в Телеграм, български, те осъзнахме, че са част от нещо по-голямо. Има няколко големи кампании за дезинформация, операция Матрошка, Допелгенгер, Спамофлаш на Китай, така се казва също тяхната операция, и разбира се мрежата Правда, която е серия от множество уебсайтове. Всички тези кампании България е в топ 5 на таргетирани държави в света, не в Европа. Топ 5. Защо? Защото Балканите остават много важна част от политиката и амбициите на Руска федерация. Няма промяна от времето на Славянските комитети 19 век до сега. Има промяна само в лидерството в Москва. Външната политика спрямо Черноморския район, Каспийския район и Балканите е същия, и Балтика, е абсолютно един и същи модел и метод, какъвто е бил по времето на имперска Русия. Петата колона. Много е важно да контролираш Балканите и Русия това го осъзнава още при първите си амбиции след Петър I, Екатерина Велика, цялото нахлуване вече към Балтийските райони, към Полша.